Продължавам с моя гост Методи Андреев от групата за натиск. Тази падна маската на президента Радев, защото професор Дайнов днес написа моралното падение на един президент. Да, действително, в последните дни, след като Дивелт написа каква е била истината по отношение на българската помощ за Украйна, тук путинофилите загубиха и последната капчица свян и си показаха в целия си реален, грозен образ. Не само президента Радев, вице-президентката Йотова, включително Делян Добрев и куп други политици подеха тази лъжа, разбира се, че Дивелт писал поръчково. Истината е, че сега ясно стана защо президента Радев нарече Кирил Петков и Асен Василев шарлатани. И защото се оказва, че тези две момчета, които били не знам си какви, не можели да управляват, не знаели къде какво направили, те също направиха най-важната логистична операция в началото на своето управление, което по думите не само на Дивелт, на Подоляк, са помогнали на Украйна. Ето и го сега... записа. Извинявайте. Прекъсвам ви, за да чуем минутка и половина този запис. За, може би, най-силният човек в обкръжението на президента Зеленски. Чуйте го само какво казва и как разсъждава. А что вы можете сказать о Болгарии? А какво може да кажете за България? Я могу сказать, что мога да кажа, страны, че има държави, които безумно обичам. Тази любов е особено ярка по време на война. България е между тези държави. Много е важно да се разбере. Това е хубав въпрос. Аз не мога да отговарям за правителството на България, за това, каква помощ е оказвала на България. Но е важно, че в първата седмица на войната, някой ден ще разкажем, разбира се, детайлно за това, но много правителства също ще разкажат детайлно за тази помощ. Но бяха много държави, които веднага взеха решение. Те видяха какво правят Русия. Те разбраха най-важното, че Русия без мотиви нападна, че Русия убива граждани, че взема нови територии. И тези държави, между които Полша и България, разбира се, аз имам предвид и моите най-любими балтийски държави. Те казаха още първите дни, всичко каквото имаме, взимайте. България се оказа отлична страна с голям исторически потенциал. И в един ден, когато в историята ще бъде описана историята на тези държави, ролята на България ще бъде много високо оценена. А какво конкретно? Какво гориво, дизел, снаряди, допълнително оборудване, пари. Ние в цифри ще разгледаме това. И аз сам, може би, след войната ще направя една такава таблица, където детайлно ще бъде описано в кои дни, особено в първите много тежки дни, ще опишем кой как е помагал. Това каза Подоляк, съветника на президента Зеленски. И на фона на това... И на фона на това чуваме какво казва нашия държавен глава, неговата вице-президентка и водещи политици от ГЕРБ. Сега, ето това обяснява защо президента се изпусна нервите, защото все пак той има сериозно самообладание, още взето си мери думите, за да нарече лидерите на промяната шарлатани. Много просто защо. Сега става ясно. И тази, демократична тази България – войнолюбци. Така, значи шарлатани така, и войнолюбци. Тази, сега ще ви кажа, стопката другите са войнолюбци, защото всъщност това, което са направили Кирил и Асен, когато продължаваме промяната, управляваше в коалиция, всъщност логистичната, най-сериозната логистична подкрепа е получена от демократична България. Между другото, самите момчета са действали в много сериозен синхрон с нашите най-верни съюзници в НАТО. Съединените американски щати и Великобритания. Сега забележете. Става дума за логистична операция за предоставяне на оръжие, на снаряди и други неща и на гориво на Украйна в първите дни на войната с финансиране от Съединените американски щати и от Великобритания.
Даже твърдението, че те мълчали, защото си подбирали комисионните, спомните ли си как Асен Василев удари Делян Добрев? Кажи, вика господин Добрев, че нашите комисионни ние сме ги взели от Пентагона. Кажете, Пентагона плаща комисионни на българското правителство. Ма това е любимата дума на Добрев. Зрители, това показва само едно. Това показва само едно. Че ГЕРБ е путинофилска партия. ГЕРБ съзнателно се включи в атаката срещу тяхното правителство, защото от Москва беше даден сигнал. Тези момчета ви излъгах. Тези момчета категорично помогнаха на Украина и ви какво правите там, що ви плащаме тези пари, що ви правим тези салтанати, като ви нищо не получаваме от вас. Само глупости, приказки и в крайна сметка... Това го казва Русия на... Русия тук казва на петата колона в България. Да. Казва на петата колона. И изведнъж тези хора, които се обвързват с... които стават говорители на Русия, това примерно президента Радев. Говорител абсолютно на опорките на Русия. Медведев първо, а после мисля, че и председател на тяхната дума каза, че не можело една ядрена сила да загуби и когато губи, има опасност за съществуването на света. Тя не можела да загуби. Искам да попитам. Много по-мощният Съветски съюз от Русия. Как загуби в Афганистан? И не настъпи световен крах. Съветския съюз, всеки знае, че е бил много по-мощен военно и икономически от сегашна Русия. Съединените американски щати загубиха във Виетнам. Не стана световен конфликт. Това са, разбирате ли, опорки. Освен това, доктрината на Русия казва, че ако някой посегне на тяхната държава, иска да я унищожи, а този, който иска да унищожи тяхната държава, е самият техен президент. Тогава могат да ползват атомно оръжие. В случая, нали е смешно, че Украина... И Раде в това интервю... И това той дава, виждате ли? Един лидер на държава, член на Европейския съюз и на НАТО, говори с опорките на Кремъл. Това нещо граничи с национално предателство. И аз съвсем сериозно се обръщам към политиците, продължаваме промяната Демократична България. Те сериозно трябва да помислят за възбуждане на импичмент. Така не може да говори български държавен глава, още повече, ерго. Генерал, който си лансира в медии, че е натовски генерал, завършил специална школа. Чакайте да ви цитирам от Нели Сало в Твитър. Според мен в тази... Вижте какво пише тя. Прав е президента, че ако правиш нещо зад гърба на обществото, си минал в сферата на задкулисието. Предизборно Радев се правеше на кандидат за президент на България, а вече два мандата го играе марионетка на Кремъл. След февруари 22-а вече и открит агент на руската резидентура в България. Така, ето това искам аз да помислят юристите. В това поведение на Радев, в тези изказвания, които веднага се стират в същия ден от ТАС, покажете го от това в ТАС, имаме го. Да, има го. Така. Това нещо не е случайно. Това за мен е контрамярка, ответна реакция на публикацията на Die Welt. Вече Кремъл е дал разпореждане към петата колона да минат в настъпление. И за това трябва много да се внимава от тук нататък с евентуалното обединение на така наречените реформаторски сили. Защото или протестните. Или протестните сили, реформаторски и така. Демократична България така, и продължаваме. Според мен... Само, извинявайте, не, какво казахте, тъй като не си довършихте мисълта за ролята на Демократична България в тези първи дни? При всички случаи Демократична България е била запозната в общи линии с това, което си прави. Аз съм абсолютно сигурен. Но е бил доста тясен кръгът, тъй като вие сами разбирате, че този вой, който сега се надава постфактум, тогава щеше да се нададе по време на самата операция, а защо тя е проведена в, да кажем, в едно такова затъмнение медийно, много просто. Така са поискали нашите партньори. Съединените американски щати и Великобритания. Това е било натовска акция за спасяване на Украина в първите дни на нападението. Изключително важно и не че България е помогнал. България е много слаба икономически и военно. Но много е важно да помогнеш тогава, когато трябва. Е, това Подоляк го казва. Е, това ние сме направили. Помогнали сме, когато трябва. И това виси. Това виси, защото всъщност Кремъл видя колко са безмислени всичките траншове, всичките напани, тук тая пета колона да бъде активирана. В крайна сметка, какво им остана на тая пета колона? Единственото. НДСВ да прави... и има такъв народ. Ето сега НДСВ.
Някой казва, НДСВ така решили да спасяват държавата. Ма вижте сега, той и ИТН решили да спасяват държавата, искат референдум. Ма може ли от провалени партии да получим спасение на държавата? Сега, ИТН е провалена партия. От първо място ни влезна в този парламент. НДСВ от два пъти участващи в управлението, водеща партия след 2001 година, тя изчезна и сега изведнъж събират някакви хора, добре познати, между другото, казват, ние ще спасяваме държавата. Първо, аз искам да кажа съвсем отговорно. НДСВ в този вид, в който се създава, е русофилска. Още по-лошо. Тя е путинофилска. Защото тя е създадена след знак, даден от нейният неформален лидер в момента. Симеон Сакскобургов се срещна с Митрофанова и на другия ден обявиха, че създава НДСВ. Това е поредния ход на кремълската агентура в България за създаване на предмостие, което може в следващия парламент да роди мнозинство, което подчертавам, основна роля ще бъде ГЕРБ, основна роля ще бъде ГЕРБ, за да може държавата да спре развитието си по начина, по който иска да се развива ПП, примерно ДБ и много други неформални и формални граждански и не толкова граждански организации и личности, които, казвам под една обща, в един общ така термин, реформаторска част от България и от политическото пространство. Аз ви прекъснах там, където казвахте, че Демократична България и Продължаваме промяната трябва да се замислят дали да не поискат още в това народно събрание импичмент на Радев. Ами защото за секунда аз ще покажа, което... извинявайте, в Twitter вече един от профилите, либерал, ако не се лъжа, пусна анкета дали Демократична България и Продължаваме промяната ще спечелят като гласове, ако поискат такъв импичмент в това народно това събрание. Може, вижте, това за сега резултата е, нали, че по-скоро ще спечелят, въпреки че това е балон, това, в който да ви се гласува. Това въобще не може да се смята да си прави по този начин сметката. Ако аз кажа това, дали просто импичмент е необходим, защото този президент не е онзи президент, който България трябва да има. Нека да кажа, че така. И вие защитавахте Радев в това категорично студио. Категорично, защото тогава той беше президента, който институциализира протест. Той каза мутри вън. Той съгласи с протестиращите на тяхна страна. Обаче, в момента ситуацията каква е? Тя се описа много ясно с една мисъл на гениалния Радой Ралин. Настанаха времена нелепи, крадци да управляват слепи. Това е българския народ, ослепя, крадците продължават да ни управляват. И именно за това тези крадци имат логистичната подкрепа на Кремъл. Всичко започва и завършва с тази тайна подкрепа от Кремъл. И това е много смешно президента Радев да казва, че политиката е публична дейност. Цитирам. Тя се прави от личности, които излизат пред обществото и обявяват своите идеи. Ако правиш нещо зад гърба на обществото, ти не минаваш ли в сферата на задбулисни договорски чужди партньори? Вие чували ли с термина чужди партньори? Какво значи чужди партньори? Това е нещо като дървено желязо. Партньора или е твой, или не е твой. Чужди партньори кои са? Нашите съюзници от НАТО и Европейския съюз ли за господин президент? Защото тогава, ако те са чужди партньори, защото става дума за операция, която е проведена съзнанието на Съединените американски щати и Великобритания, тогава наш партньор най-вероятно е Путин и Путинова Русия. Това разбирате ли какво безумие не, казва? Той не го ли казва и по повод на Вел? Казва, по повод на медиите. Той иска да де-факто подкрепя... Ма не може да има чуж партньор. Да, това е така на етимологията на думите, да. Но де-факто той подкрепя това, което Путин направи. Така наречените иноагенти, чужди агенти. Това е проекто Закона на Възраждане, който е копипейст на Путин. Това пък няма въобще да го коментирам, защото той е толкова голяма глупост. Това е величайша група глупост. Това показва това мислене. Това го казва е това? Човека, за който в едно свое интервю генерал Леонид Решетников в 2016 година казва за президента Радев следното. Интервюто е в голяма електронна медия, публикувано е в публично пространство 2016 година. Казва следното Леонид Решетников, цитирам: Румен Радев може да изиграе забележителна роля като инструмент за излизане на България от НАТО и Европейския съюз. Това са думите на Решетников. И същия този президент, който е инструмент на Решетников, така поне е проектиран, и на Российския институт стратегически изследвания,
Този същия президент, чийто профил беше правен от едни руски тук политолози, проруски и пропутински политолози, същия този човек, за който е обсъждано между някога Нинова и Решетников, той да бъде ли президент, да не бъде. Е изпълнил си задача. Той сега в момента, представите ли си, иска да се въведе закон за чуждото агентство. Господин президент, вие чии агенти? Аз да питам, както вие питахте Карадея, коя е вашата родина, аз да питам. Вие, господин президент, какъв агенти? Това е много важно. Защото този човек говори като агент за влияние на Русия. Това беше посочено в оня доклад на Държавния департамент. Той говори, нашия президент, говори в последната седмица, особено в последната седмица, като агент за влияние на Русия. Така че аз смятам, че искането на импичмент, ако може още в този парламент, трябва да започне. Дали ще свърши успешно, дали ще намерят достатъчно основания по Конституция, това е друг въпрос. Но това е един морален акт на Продължаваме промяната и Демократична България. Много интересно да видим каква позиция ще вземе най-големият евроатлантик, великият кормчия на българския народ, българския Лионел Меси от Банки. Господин Бойко Борисов. Ма той се прегърна с Корнелия Нинова. Видяхме го. Няма лошо. Вижте, много е важно целта на тая прегръдка. Значи, той веднага ще каже, да, Демократична България беше в коалиция. А Демократична беше България в коалиция, която беше коалиция за изчегъртване на Борисовата държава. Докато той защо влиза с Корнелия Нинова? Да ми отбори този въпрос. И Карадая. И ДПС. Да, и Карадая. Той да отговори на този въпрос. Ма да не ми говори за евроатлантизъм, да не ми говори за спасение на България. Защото те така спасиха България, че ние сега два пъти по 12 години няма да може да се оправим след тях. И всичко, което виждаме, тази спекула в цените. Къде са най-големите спекули? Най-големите спекули в млечните продукти. Кои са там? Олигарсите на ГЕРБ. Другата голяма спекула е с цената на хляба. Нулева ставка, 90 хляба расте. Кои са там? Олигарсите на ГЕРБ. Ами вижте, яйцата. Да, яйцата, кои са там? Там не беше са също ли, олигарсите на ГЕРБ. Не беше ли пилето? Така, там някакви пилета, фазани и така нататък. След това, кои са голямата цена в дървени материали? Кои са там? Олигарсите на ДПС и на ГЕРБ. Това, което говори Херо Мъстафа в последните си няколко изяви. Тя казва самата истина. Друг е въпрос, че го казва на края на нея мандат, което е укоримо, според мен, трябва да го кажа много по-рано. Тя казва следното. Малка група хора превзеха институциите и защитиха една силна група олигарси. Това е смисъла, това е. И когато он ден президент Плевнелиев говори, че спомня се, цитира президента Желев, какво бил казал за демокрацията, че демокрацията си правила от не от силни личности, а силни институции. Нека си спомни Плевнелиев, кой ликвидира българските институции? Ликвидира ги ГЕРБ и Бойко Борисов. Защото по времето на ГЕРБ и Бойко Борисов, българските институции бяха принизени до глащай на волята на премиера. Какво ще направят сега силите на протеста, да ги наречем така? Много е важно. Значи аз кратко. Им се моля, молям се от сърце. Момчета, забравете егото. Забравете кой ще води листите. Направете преди обединението и преди изборите предварителни избори. Вкарайте граждански лица. Махнете провалените политици. Не ги слагайте, защото от вашето решение, от начина по който ще се обедините, зависи дали ще успеете да промените България. Иначе, на следващите избори... Обаче те казват, онзи иска това, другият иска това. Спомнеш ли си, еди си кой, какво направи? Този иска това и он иска това и не знам си какво. Ще се изпълни точно тая гениална прогноза на великия Радой Ралин, която преди малко ви цитирах. Кръци ще управляват слепи. Не че кръците са слепи. Кръците ще управляват слепите граждани. Това е имал предвид. Какво казвате, че тогава силите на протеста трябва да накарат българите да прогледат? Това е въпрос на живота и смърт за бъдещето на държавата ни. Така де, ама при тези овладяни медии? Вижте, медиите бяха овладяни в началото на демокрацията. Тогава... Няма значение. Не е проблема медиите. Проблема е да се даде на хората знак, че този път обединението е истинско, безкорисно, не за водачества на листи, не за политическо влияние, а за действително България да бъде променена. Защото
Ако ние не успеем това да го направим на тези избори, голямата битка трябва да бъде на местните избори. Защото там се печатат парите на крадците. Там се листват различните обществени поръчки, там се правят далаверите. Само, само едно изречение. Наскоро излезе, например, но Пловдив, управлява го Здравко Димитров, наложен лично от Бойко Борисов. Неговия заместник Тютюков, наскоро излезе едно съобщение. Представете ли си 2000 лева на квадратен метър ново строителство, 900 000 лева с ДДС за 470 квадратни метра център за ромска интеграция. Това нещо е направено с европейски пари. Ето това правят хората, които управляват в момент в общините. Там трябва да бъде нанесе безпощаден удар. Трябва от тези 28 областни града, поне половината, да бъдат взети от ГЕРБ на следващите местни избори. Да бъдат възвърнати от ГЕРБ. Да бъдат възвърнати.